Тази насоченост ни помогна от 1 септември 2024 година да стартираме участието си по проект "Устойчиво образование за зелено бъдеще" на Еразъм Плюс. Търсене на нови възможности и решение на екологични проблеми, 12 ученици заедно със своите учители се впуснаха в приключения с всеотдайност и ентусиазъм. Те преминаха няколко обучения, свързани с устойчивото развитие, и изнесоха открити уроци пред своите съученици относно правилното управление на ресурсите и отпадъци. И в началото на януари тази година пътуваха до Прага, Чехия, където гостуваха на своите връстници и споделиха съвместни практики в рамките на 5 дни. За тези техни преживявания с нетърпение очакваме да разберем на предстоящия ни педагогически съвет, където те ще ни разкажат. И тази дейност не се изчерпва до тук. През месец март ще се проведе седмица на устойчиво образование и зелени инициативи с различни конкурси и изненади, а през месец май 10 учители ще преминат 5-дневен курс на обучение в Турция, където ще се научат как да интегрират проблемите на околната среда в различни учебни дисциплини и ще се запознаят с иновативните методи и техники за създаване на екоучилища. Значи, за да се случат всичките тези инициативи, смея да кажа, че в училище държим на реда и в тази връзка от октомври месец 2024 година тържествено бе открито и първото детско полицейско управление. Тази чест получиха учениците от 3 Г клас с класен ръководител госпожа Силвия Пенева. Те положиха тържествена клетва, след което получиха отличителните знаци на малките полицаи, и това е дългосрочна превантивна програма на МВР Велико Търново, която има за цел да повиши доверието към полицията, да осъществява ранна превенция сред подрастващите, да постига уважение към законите в страната и да формира гражданска активност. Програмата се реализира от служители на районното управление Велико Търново. В обучението на децата се включват и представители на сектор Пътна полиция, пожарна безопасност, районна прокуратура, Български червен кръст, Българската православна църква и други партниращи организации. И най-вълнуващо на тези срещи и са занятията на терен, когато децата отиват на гости на всички тези вече наистина наши приятели.